На пресконференция в БТА днес Венелина Попова, кореспондент на програма Хоризонт на БНР, заяви, че в поискан право на отговор по темата за язмото на твърдение на архитект Веселин Беров, архитект Петър Киряков е направил прецедент, влезнал манипулативно в спор, заявявайки в ефир, че кореспондентът на БНР лъже, а архитект Беров само е потвърждавал казаното от Венелина Попова. Вместо да отговори на въпросите ми и да посочи факти и обстоятелства, които опровергават тезите на архитект Беров, Киряков отказа договорената форма интервю и започна да чете текст, в който акцентът бе, че кореспондентът на БНР в Стара Загора Венелина Попова е излъгала аудиторията, а архитект Веселин Беров, забележете, само потвърждавал казаното от мен. Аз си слушах оклеветяването ми в ефир и след като не ми бе дадена възможност да отговоря, направих единственото възможно в този момент, напуснах студиото. Журналистът Венелина Попова отправи апел към кмета на Стара Загора да се разграничи от изказването на неговия пълномощник, архитект Петър Киряков, по обвинението в лъжа. Професионалният спор между двамата архитекти Беров и Киряков оставям да решат гилдията им, а също така очаквам и по-широка експертна дискусия по темата и извън Стара Загора. Сега апелът ми е към кмета Живко Тодоров да се разграничи от обвиненията на своя пълномощник към мене в лъжа. В противен случай рискува във вече ангажираното с този скандал обществено мнение да остане съмнението, че той е поръчал оклеветяването ми като журналист. От редакцията на БНР все още няма становище по казуса, заяви Венелина Попова. Тя бе категорична, че въпросите по проекта остават. Общественото му обсъждане е извършено на 30 септември 2014 година, само ден след като е било обявено от общината без приложение и обяснителна записка и заедно с още 30 проекта за около 100 милиона лева. Въпросното обсъждане е станало за 5 минути късно вечерта напълно формално. Последвалите представения след ноември 2015 година, когато проектът е приключил, фактически нямат никаква стойност, защото промени в този проект вече не могат да бъдат направени. Според нея, аязмото, създаден от митрополит Методий Кусев, може да се смята за първия екологичен проект на Балканите.